те както знаете, че аз имам две сладки малки котки. Едната е голяма. Тоест имам 3 котки. Едната се крие тук, без да исках я отдарих. И сега я боли. Не ли, майче? Сега да ви покажа другата, ако не е избягала. Ето я. Се да избяга. Другия път сега ще я фанем. Ето я Пухи. Уай, малката ми сладка котинка. Знаеш, ето. Както се вижда. Ето е другата ми. Хайде да я потърсим какво прави. Искам да ти се извиня, задето те удари. Ай. Сега ще има бой. Хайде да се отдалеча малко. Вижте е тази котка. С тази котка. Бой! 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 Моята котка срещу Бейнг Патър, която ще спя. Вижте как е обърна направо. Не мога да повярвам аз на очите си. Като борбата, нали? Разбираш ме. Сега ще видим дали още ще се бият. Пухи срещу обърнатата. Там храстите бялото. Ще да удариш, Пухи. Наистина не е гад. О, тя мърка много сладко. Да видим дали още ще има борба. Айде, давайте. Борба, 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 борба. Може би няма да стигне за това видео за сега. Но все пак има още много време. Затова се абонирайте за канала ни. Не я би повече Пухи, имам предвид. Както виждате, сладката ми Пухи сега е наред да набие дебне, като истински лов. Отдалечаваме се. Вижте, ще да удариш, Пухи. Ти добре ли си там?